язма, желанието, вярата, с която работят и с която направиха наистина Благоевградска област една от първите най-добре функциониращи структури на политическа партия Обединена България. Аз се казвам Илияна Раева. Познавате ме като бивша спортистка на България по художествена гимнастика. Сигурно ме познавате и като... Не сигурно, познавате ме и като съпруга на футболиста на Левски, Наско Сираков и на България. От 6 месеца се занимавам с нещо, което смятам, че е най-отговорното в професионалния ми живот до момента – политика. Вярвам, че опита, който натрупах като спортист, като личност, във всички сфери, в които работих и през всички етапи на йерархията, която минах в спорта, от състезател, треньор, ръководител, председател в момента на Българска федерация по художествена гимнастика. Била съм директор на 2 издания в медиите, Слави магазин и Дон Балон. Целият този опит, който натрупах през всичките тези години, и като спортист и обществена личност, и като гражданка на тази държава, ми дават основание да вярвам и да считам, че мога да бъда полезна на страната си в един момент, в който наистина България се намира не само в една много тежка икономическа криза, подвластна на световната, разбира се, но най-вече се намира в една много, много тежка политическа криза. Няма приятел наш, семейен, нямам колега, нямам близки, с които да разговарям, няма бедни, няма по-богати, много богати хора, които да се чувстват добре в страната ни, да живеем по начина, по който живеем и да виждаме какво се върши, колкото и парадно да ви прозвучи, с родината ни в този момент. Аз мисля, че мога да бъда обединител на хора с големи възможности, но на първо място на хора с морал и ценностна система, защото аз мисля, че това е дефицита на българския политик и на българската политика. Вярвам, че тези хора ги има в България. Не искам повече да чета и да слушам ежедневно за чудовищния демографски срив в нашата страна, който е напълно закономерен, следствие това, в което се превърна живота ни и страната ни. Не искам да чета, че 500 дипломирани доктори напускат млади страната ни, че младия огромен потенциал и интелект на страната напуска България. Не искам да ходя в Гърция на море, защото нашето прекрасно Черноморие е превърнато в една септика, в една септична яма и в едно бетоново лего, както вече един път се изразих. И там, където съм била като дете и съм се чувствала прекрасно, в момента от 20 години не съм стъпила на нашето Черноморие. Аз няколко пъти вече заявих, че не искам, като ходя в нашите курорти планински, да виждам съчетание на лукс, мърсотия, на разкош и занемареност. Нещо, което в 21 век, при тия условия, които ни е дал и Господ, и тая държава, която имаме, и тая красота, която имаме, да я превърнем в това, в каквото е превърната в момента. Не искам като всеки един от вас здравеопазването да е в състоянието, в което се намира. Това е сферата, социалната сфера, която е най-добрата, добра в кавички, разбира се, визитка на това какво представлява България в момента. Не искам да вярвам, че образованието умишлено е унищожено, за да бъде поколението младо на България необразовано и да се превръща в това, което виждаме и не ни харесва по телевизиите и по медиите. Не искам вие медиите да бъдете зависими, когато се прибирате в къщи и да не сте щастливи от това, което е трябвало да направите с любимата си професия и да нарушите ценностната си система и вашия личен морал, защото трябва да угодите на някой, чието интереси не съвпадат с тези интересите на държавата и на хората в тази държава. Аз съм
гражданка на тая държава и личност, която може да си позволи всичко, живее много добре, материално съм осигурена, радвам се на една страхотна любов на хората, до момента, в който почнах да се занимавам с политика. Мога да посетя която страна искам в света. Имам прекрасен бизнес. Председател съм на Българска федерация по художествена гимнастика, където постигнахме невероятни успехи с печелване на световната титла, когато аз преди 2 години бях старши треньор на отбора. Радвам се на едно спокойствие, на един много добър живот. Заедно с мъжа ми, пак казвам, радвам се на всенародна любов, цялото ми семейство. Няма от какво да бъда недоволна. Но това не ми е достатъчно, за да бъда щастлива. И аз ще го казвам навсякъде, където отивам и където се виждам с хора. Аз мисля, че това е мой граждански дълг и отговорност. Аз мисля, че по този начин мога да... Убедена съм, че хората са загубили изцяло вярата в това, че нещо може да се подобри. И че може би, ето, Обединена България е поредният проект. Не сме проект. Ако сме проект, ние сме проект на всички тези граждани, от чието име си позволявам да говоря, които излязаха на улицата и наистина имаше събудено гражданско общество, но и протестите бяха маскарени и те се прибраха по улиците, по домовете си. За мен е удоволствие и особена чест да ви кажа добър вечер от името на Политическа партия Обединена България. Благодаря, че уважихте нашата покана. Моето име е Петър Мановски. Аз съм председател на контролната комисия на Политическа партия Обединена България и главен секретар. И в тази ми функция откривам тази вечер нашата среща. Искаме съвсем накратко да се представим, за да знаете кои са хората, които сте срещу вас. Политическа партия Обединена България се ръководи от 19 члена на Национален съвет. Имената на членовете на Националния съвет може да ги видите в интернет на нашата страница и 7-член контролен съвет. Имам удоволствие да ви представя председателя на Политическа партия Обединена България, госпожа Илияна Раева. Заместник председател на Политическа партия Обединена България, господин Виктор Хаджиев. С няколко думи искам само да кажа за господин Хаджиев, че е магистър по международни отношения в Университета за национално и световно стопанство, магистър по политология към политически науки, Университет Саймън Фрейзър, доктор по социално управление към катедра менеджмент, завършил института Питър Дракър в менеджмент Калифорния, с много опит в управлението и в менеджмента и в икономиката. Наши представители тази вечер, също така, член на Националния съвет Венцислав Николов, главен експерт, завършва Висши институт по физкултура Георги Димитров, главен експерт в дирекция спорт, главен експерт в Българска федерация по бокс, Олимпийска програма за контрол и физическо, функционално и технологично, президент на професионалната боксова лига. Специален гост тази вечер е господин Иван Манчев, нашия областен координатор на Политическа партия Обединена България. 10 години опит в строителния бранш, ангажира с регионалното развитие и благоустройство на областта, семейен с 2 деца. Снежана Ангелова, завършила педагогика и юридически факултет в Югозападния университет, 28 години работила като инспектор в Югозападния университет, практикуващ адвокат от 15 години и медиатор, семейна, неангажирана политически, Елена Равнячка, завършила педагогика в Географски институт София и юридически факултет в Югозападния университет, дълги години заместник директор на регионална библиотека Благоевград, практикуващ адвокат от 10 години и медиатор, политическа неангажирана. Специален гост тази вечер при нас е господин Александър Томов, петкратен световен шампион. Благодаря ви много. За мен е удоволствие да кажа няколко думи за това какво всъщност си поставихме за цел
нашата обедини ни вярата в това, че ние трябва да променим ситуацията, в която се намираме, че е крайно време да се ангажираме и да направим решителна крачка с нашите имена, с това, което представляваме. Всеки един от нас с убеждение стигна именно до тази точка, в която казахме, че ние не можем само да гледаме това, което се случва, трябва активно да участваме и да променим нещата, защото трябва да покажем едно нормално, морално отношение към всичко това, което ни обкръжава, към това, което се случи днес, това, което се случи вчера, и нямаме правото и не можем да очакваме, че нещата сами ще се оправят и бездейно да гледаме какво се случва с нашата държава, какво чака нашите деца и всъщност какво искаме един ден да бъде България. Така че единственият път, който ние видяхме, е в създаването на тази политическа сила, политическа партия Обединена България, именно за да търсим една социална справедливост в истинския смисъл на думата, защото само чрез политическите решения е възможно всъщност да постигнем тези реформи, силни реформи, крайни реформи, от които се нуждае нашето общество, и то наистина веднага. Ние сме една либерал-демократична политическа партия с дясна ориентация. Създадени сме, за да обединим всички граждани, протягаме ръка към всички, които мислят и милеят за нашата родина, които вярват и на първо място в себе си. Това е едно от най-важните послания, които искаме да ви представим тази вечер, че всеки от нас трябва да повярва в себе си, в това, което всеки от нас всъщност прави и може да направи. И мисля, че хората, които стоят на тази маса, са го доказали, че наистина човек, когато иска, когато желае, един прави много. Когато всички се обединим и сме заедно, можем наистина да постигнем невероятни неща. В този смисъл бих искал да дам думата на господин Манчев, на нашия домакин, за да ви каже това няколко думи. Господин Манчев. Аз искам да благодаря на всички, които се присъстват в залата. Макар и малко, всяко начало е трудно. Ние сме една нова партия, която ще ни бъде много трудно да се преборим с партиите, които са съществуващи и други. Знаете с какви средства разполагат всички. Нашата партийка може да се каже, че сме така бедни, но сме известни хора. И искам да кажа така няколко приказки, тук съм си подготвил някои неща. Значи на 16-ти, първи, четвъртък всички политически партии официално се жалваха пред главния прокурор, кой кого е подслушал, кой при кого е бил, дали АБВ отива при Борисов или обратното, а някакъв реформаторски блок си плащат ефирно време и излизат по медиите, без да има дори една структура нито в областен град, да не говорим по малките градове и селища. Партия Обединена България тръгва от всички областни градове, общински градове, селища и всички ще имат възможността да чуят нашата програма, лично от нашия лидер Илияна Раева и целият управителен съвет, хора отговорни, образовани и неопетнени. Не искаме да обръщаме внимание на другите политически партии, стари и нови, ще гледаме да си подредим нашия двор, за да бъде животът на нашите деца по-добър, по-светъл и по-чист. Мога да ви гарантирам, че войни няма да водим нито с политически опоненти, нито с каквито и други фактори, които ще се опитат да ни пречат или опитнят. Даже и въздушни скандали няма да правим. Това е в кръга на шегата. Какво ли не видяхме последните 4 години? Как се отнема бизнеса, как накараха майките да върнат майчинските, да си вдигнат данъците, да се правят поръчкови проверки на определени фирми, как търгове и обектите се спечелваха винаги от едни и същи определени фирми. Преди държавата беше в краката на Борисов и ГЕРБ, после на Доган, Пеевски и Сидоров. А сега, ако трябва да дадем на Първанов, Борисов и Станишев, това ще бъде, може би, краят. Както се получава на практика старо вино в нови бутилки. По медиите следя внимателно изявленията на госпожа Кунева, която 2 мандата беше в управлението и нищо не видяхме положително да се случи. Сега отново, когато иска да се върне във властта, тя реши да подкрепи тютюнопроизводителите. А пък Бареков видяхме, даже успя да се качи на ремаркето в село Господинци. И какво от това?
дали знаят как се гледа тютюн и как се съхранява. Аз го казвам, защото моите родители са гледали, аз също и знам колко тежко се отглежда. Сега има монопол, цената има определена и никой не го интересува, че хората нямат пари за хляб, че имат кредити, че не могат да изпращат децата си на училище. Ако не искаме България да се превърне в Украйна, трябва да вземем най-правилното решение. Искам да напомня на всички, че когато падна правителството на ГЕРБ, протестите започнаха от Благоевград. Човекът, който водеше протестите и предприе една смела постъпка, един голям риск и се изправи срещу големите смерти за ток, е тук сред нас, готова да защити правата на нашите съграждани. Това е госпожа Люси Манова. Искам да я поздравя лично. Ние всички сме готови да подкрепим протестите, като започнем от Благоевград и продължим из целия Благоевградски регион. Вчера станахме свидетели как цяла парламентарна група си дава своя имунитет, но забележете, не напускат парламента, само си дават имунитета. На мен лично ми е омръзнал да гледам този цирк. Нека да отстоим нашите позиции, да стъпим здраво, за да спечелим едно сплотено мнозинство в бъдещия парламент. Нищо друго няма да кажа, само ще задам един въпрос. Критичен доклад от Европа. Вие сами гледате телевизия, медиите, чувате и следите внимателно. В тази зала виждам, че сме събрали така хора, изпатили поне от 3 правителства назад във времето. Нека обединим сили сега на евроизборите и да покажем, че не сме за подценяване, че Обединена България от днес ще бъде една силна партия. Нека тези избори бъдат най-българските. В противен случай ще си живеем в страната на тефтерчетата. Само по себе си името на нашата партия говори каква е нашата програма. Обединена България, да се обединим всички заедно, да се чуваме, да разискваме проблемите на нашия град, село, населено място, за да оставим светла диря след себе си за едно по-добро бъдеще на децата ни. Сега искам да дам думата на нашия председател и лидер, госпожа Диана Раева. Здравейте, аз ще стана, защото ми е по-удобно. А и така бих искала да ви чувствам по-близко до мен. Първо искам да благодаря на всички, които сте тук. В никакъв случай за мен това не са малко хора. И ще ви кажа защо. В един момент, в който се намираме, в една категорична политическа криза, когато думата политическа партия е мръсна дума, когато няма нормален българин, който да вярва, че има политическа партия, политически лидер или хора, занимаващи се в властта или искащи да влязат във властта, ще направят нещо и ще защитят техните интереси, за мене вашето присъствие тук е много. Второ, затова искам да ви благодаря. Ако гледате телевизия, независимо как е подбрана хронологията на събитията на политическите партии, отделни на техните лидери, виждате, че на една сбирка няма повече от 30-40 човека и то на големите партии. Второ, в никакъв случай, тук ще кажа, че господин Манчев изобщо не е прав, ние не сме партийка. Защо? Преди 6 месеца ние направихме нашия първи конгрес и инициирахме партията. Преди месец и половина Обединена България е законова партия, призната от Съда на България. За това време, нашия секретар не ви каза, но аз ще ви кажа, че ние направихме следното. Имаме 22 области, в които имаме наши координатори. Имаме 70 общини, в които имаме наши координатори. Имаме 240 координатори, които работят за Обединена България. Те не работят, защото сега в момента нещата са такива, че всички трябва да сме апостоли. Ние нямаме медия, за да можем да говорим за нас, за да можем да казваме на хората какво ще правиме, с кой ще се обединиме, какво искаме да обединиме и защо се казваме Обединена България. Виждате, че едните медии са на едните, другите са на другите. Откакто обявих, че ще правиме партия Обединена България, все по-трудно намираме място в българските медии. Това изобщо не ме притеснява. Аз съм убедена, първо имам силите, вярата, желанието и смелостта да обиколя цяла България, да се срещна с всички хора, да отговоря на всички въпроси, които ги интересуват, да бъда с хората, които са до мен, с хората, които са в областите, които вие си познавате, в общините. Знам, че е много трудно и най-трудното ще бъде това да повярвате, че нова партия може да направи нещо.
че тя не е модел на олигарси, че тя не е проект, който за пореден път да излъже хората. Знам, че трудно ще повярвате в това. Това е един от най-големите проблеми, с който ние трябва да се справим. Да стигнем до съзнанието, сърцето и вярата на хората. Аз съм убедена, че с нашите действия ще направим всичко възможно да събудиме отново вярата в хората, особено на онези, които протестираха още в февруари в цялата страна, на онези в София, които бяха 70 000 една вечер. Виждате, че в момента ги няма, защото омаскарихме, опрепастихме и омазахме и протестите на хората. Ще направим всичко възможно да ви убедиме, че винаги силата е била в нас, в гражданите. Ще се опитам наистина да стигна до съзнанието ви и да ви кажа, че 20 лева дадени един път или 50 лева дадени от други един път, за да отидете да гласувате до урните, няма да ви помогне да оправите живота си. В никакъв случай. Трябва да се пребориме всички заедно, да получаваме по 300-400 лева всеки месец повече, защото те са си наши. И трябва да си ги вземем. Защо направих тази партия? Няма да се представям коя съм. Вие ме познавате като спортистка, като човек, който е отдал живота си на спорта. Всичко в този живот притежавам и имам благодарение само и единствено на таланта си, както и на моя съпруг. Една стотинка не съм откраднала от тая държава. Нямам 1 сантиметър земя, зала или каквото и да е държавно, общинско придобито в живота си. Живея в един мини палат. Имам едни много добри средства, с които мога да обикалям света, да отида навсякъде. Имам приятели в целия свят. Чувствам се щастлива, защото се радвам на всенародната любов на българите заради това, което съм направила като спортист. Скъпи съграждани, това не ми е достатъчно да се чувствам щастлива в тази страна. Не искам да хода в Гърция на море, искам да си отида на моето Черноморие, но то е превърнато в септика. Няма как да си отида. От 20 години ходя на море в Гърция. Искам нашите планини и курорти да бъдат това, което са курортите по света. Не ми харесва да виждам 5-звездните ни хотели и до тях дупките и мърсотията. Не ми харесва отношението към хората в неравностойно положение. Съвсем скоро, аз го разказах вече един път, съвсем скоро бяхме в Барселона с Наско и бяхме на любимата си улица Пасео де Граси и седнахме в едно от любимите ни кафета, което е на самия булевард. И стана така, че там минаха 2 двойки инвалиди в колички. Тези 2 двойки възрастни хора, жената беше с прическа, на инвалидната и количка имаше пликове с покупки. Усмихнати, настаниха се до нас, купиха си всичко, те се чувстват щастливи и равноправни в своите страни. Няма да ви говоря за здравеопазване, за това, че образованието беше унищожено в тази държава. Наистина всички си мислиме, че вече това се прави умишлено, за да може да се опростачва този народ, за да може да се дирижира по-добре. Младежите ни напускат страната. Какво исках да ви кажа и защо ви разказвам всичко това? Аз можех да си живея много щастливо и мога да си живея щастливо. Икономическата активност на регионите. И въпросът е много правилен. Как би могло това да се случи? Лично аз вярвам, че отговорът е в начина на управление. Тоест, как се управлява една държава. Това, което бяхме свидетели през последните 20 години, не даде резултатите, които всеки един очаква. Не се подобри живота на хората в нито една сфера. Не се стимулира производството, не се създаваха работни места, които са сега основните проблеми на нашата икономика. Какъв е доклада на Европейския съюз за България през последните 2 години, което обхваща 3 правителства? На ГЕРБ, служебното правителство и сегашното. Един от вас прочете ли доклада? Да. Чухте? Да. Докладът е отчаиващ, кошмарен. Никакво помръдване
на България по отношение на корупцията, съдебната система и престъпността. Съдебната система, там е всичко. Всички социални сфери след това ще се оправят. Европейският съюз го казва. И какво чухте всички в медиите? Какво